Искам тишина и спокойствие. Това е бела обаче. Бела. Браво. Пак става, нали е бяла? Какво ти казах? Половин час. Не е лоша бела, бе. Много е добра даже тази бела. Много е добра. Давай я. Найс бяла. Добре, Штил. Пазете тишина, че може. Влизай по-навътре. Да, ще влезе. Ще си умута някъде му шевърляк. Виж жабата. А това е кастава жаба. Браво, бе, Шурка, Yes, бе. бе! Браво, Шурка. Добре си джапан. Мани джапанката, бе, ти откача Мале, се по... Майко! Това са двете въдици. Искам да ме пратиш на мама с тази риба.